И изчаква назад към Домакинов. Той към Дяков. Изтича вече 23-та минута от началото на тази среща от първия кръг на турнира за купата на УЕФА между варненския Черноморе и немския Штутгарт. Равенство 0-0, но моряците вече трябва да съжаляват за тези два пропуска в 19-та и 21-та минута. Сега добър пас към Фернандес, който обаче е в положение на засада. Високо вдигнат флаг на първия асистент Антонио Артеро Галярдо. Добра игра тук на Александров отново. Алекс към Юроков. Той наляво към Периш. Какво ще измисли сега бразилеца? Дали ще центрира и ще опита пробив. Георги Илиев сега. Добре наляво към Периш. Отново Алекс е свободен. Да видим дали ще го види Периш. Не успя да центрира топката. Рикошира в тялото на защитник. Тъч в полза на Черноморе. Юроков там се бори с двама футболисти на Штутгарт. Поредица от рикошети. В крайна сметка се справиха немските бранители. Георги Илиев сега добре пресече това подаване. Внимание, шут на Георги Илиев. Опасно покрай вратата. Изгледа топката Леман. Надявам се, ако видим повторение, доста близко премина тя до десния страничен стълб. Ето удара сега на Георги Илиев от около 27-8 метра. Не очакваше такъв шут. Йенс Леман наистина бе изненадан. Браво, браво! По този начин трябва да действат футболистите на Черноморе. Наистина прави чест, че се държат повече от достойно срещу състава на Штутгарт. Сега Кедиря надясно. Там се е прехвърлял Мартин Ланик. Капитана Томас Хицлушбергер. Сердар Таски. Закъснята шпагата тук Алекс. Внимание, тук неприятно се развива тази атака за Штутгарт. Людовик Манин очаква сега центриране. Не трябва да бъде оставен там. Отличен шпагат на Периш. Много опасно бе тази ситуация. Мартин Ланик бе оставен на стрелкова позиция и само самопожертвователният шпагат на Жувалдил Ферейра Периш преотврати от неприятности вратата, пазена от Евгений Хмарук, който сега ще вкара топката в игра. Бившия страж на ЦСК, който за последно игра в Индонезия. Отново Людовик Манин. Без проблеми тук за Хмарук. Решава сега да не изритва топката напред. Подаване към Танко Дяков. Той чаква своите съотборници да заемат по-добри позиции. И отново притеснен връща назад към Хмарук. Който няма какво друго да направи, освен да изпрати топката в половината на Штутгарт. Прави го. Борба за първа топката между Фернандес. Успя да гардира добре. Милен Петков силно си проверя. Алекс. Рикардо сега добре продължава тази атака надясно към Александър Александров. Ще успее да стигне първи от топката на изпреваране от Людовик Манин. И странично хвърляне полза на Черноморе. Съвсем близко до флагчето за ъгловия удар ще изпълни Александър Александров. Към Рикардо. Възможно сега да центриране на португалеца. Прави го Фернандес. Там скача над всички, удар с глава, но не точно и топката излиза в аут. С много желание играе Адриан Фернандес. Ето още веднъж успя да скочи между двама защитници на Штутгарт. Стигнал до топката, но няма в най-решителната фаза не успя да я насочи към вратата на гостите. Започва 28 минута на този двубой и Йенс Леман ще вкара топката в игра. Черноморе Штутгарт 0-0. Отново Александров, който играе на доста непривично за негово място. Обикновено сме свикнали да го наблюдаваме като остарен в отбраната на Черноморе в тандем или с Дяков, или с Домакинов. Сега обаче наставника Никола Спасов е решил да го провери в друга ампула. За момента добре се справя националът Александър Александров, който заради стабилните си игри напоследък бе извикан от националния селекционер Пламен Марков.
в представителния тим. Пореден тъч сега за Штутгарт. Отляво Сердартовски ще изпълни. По-скоро симулация, бих казал, тук на номер 21 Людовик Манин, но опита се да заблуди испанския рефер Хулиан Родригес Сантего, който обаче не се хвана на този номер. Видяхте и повторението. Виждам, че още зрители влизат на националния стадион Васил Левски. Надявам се до края на първото полувреме да се увеличи значително техния брой. Хмърок отново ще вкара топката в игра. Александров не го изигра по най-добрия начин. Шимак отново отляво. Добър финт на чешкия футболист. Шимак към Манин. Отново Александров срещу него. Центриране. Хмърок тук трябва да излезе. Точно така. Не се разбраха нещо с Домакинов, но в крайна сметка нямаше напрежение. Първи посреща там Халид Беларус. Дяков, борба на втория етаж. Алекс с глава опита технично към Юроков. Малко не му достигна. Отново Манин. Капитана Хицелшбергер. Тъски. Милен Петков. Опитват се да не дават много възможности. Сега тъч полза на Черноморе. Прецени Антонио Галярдо. В крайна сметка той ще бъде изпълнен от Александров. Не особено удачно изпълнение. Обратно отсъждане. Тук, точно пред моя коментаторски пункт, виждаме помощник треньора на Штутгарт, известния в близкото минало Маркус Бабел. Като разменя няколко реплики с част от официалните гости на немската делегация. И Аслема. Сега не бързай. Той и чаква своите футболисти да се изнесат в по-предни позиции. Неточен пас към Манин. Очудващо спокойно темпо предлагат и двата отбора. Домакинов там се бори. Нарушение срещу него от доста здравия физически Марио Гомес. А изтича вече 31-та минута на това първо полувреме. Двубой от първия редовен кръг на турнира за купата на УЕФА между дебютанта в този турнир Варненския Черноморе и немския Грант Штутгарт. Равенство 0-0. Но пак повтарям, моряците трябва повече да съжаляват за този резултат, тъй като на два пъти имаха отлични възможности, но първият път Адриан Фернандес не се ориентира. При втория случай топката не достигна до Алекс. Сега Юруков овладява към капитана на отбора. Добро центриране, няма никой там обаче от футболистите на Черноморе, който да се пребори. В крайна сметка Георги Илиев се опита да открадне топката там. Продължава да притеснява Рикардо Осорио, който се полупетла. В крайна сметка точно така и трябва да се действа. Ето, спечели това е единоборство Георги Илиев. Рикардо сега центриране към Алекс. Низичкия Алекс с глава. Успя да изпревари там далеч по-снажните бранители на Штутгарт, но само отклони топката. Доста трудно бе да тя за отиграване. Отново Ян Шимак. Много силен пас. Никакъв шанс тук за Марио Гомес, който недоволства сега паса на своя съотборник. Надявам се чувате и феновете на Черноморе, които нито за минута не са престанали да подкрепят своите любимци, макар и не толкова много наброй, но доста гласовити. За разлика от тях, групичката фенове от Штутгарт доста пасивна. Сега несериозно изпълнение на Евгений Хмърок на този начален удар. Шимак овладя.
Опасност. Гомес сега възможност за разиграване. Там Домакинов е фаулиран от Гомес. Точно това и отсъди Хулиан Родригес Сантяго. Изблъскан бе в гръб Никола Домакинов. Виждаме сега и на повторението. Много добре. И се колебае в такива моменти да действа по всички възможни начини Марио Гомес. Но всичко това дойде от тази грешка на Хмарук, от неправилно изпълнение на начален удар. Надяваме се да няма повече такива. Отново не особено добро изпълнение. Милен Петков, отличен финт сега на Милен Петков, задържа обаче повече от необходимото топката и тя бе отнета там. Людовик Манин, Беларус. Добре, за сега върви тази атака за Щутгарт. Да видим там Танко Дяков. Успя все пак в последния момент към Георги Илиев. Кой ще спечели тази спорна топка? Отново Георги Илиев. Добре към Алекс. Закъснял обаче, изпреварен от Сердар Таски. Сега опасност там. Успял, добре се върна Домакинов към Юруков. Трябваше малко по-бързо да се обърне Йордан Юруков. Отново топката е във владение на гостите от Щутгарт с номер 17 Матио Делпиер. Надясно Рикардо Осорио. С не много стабилни изяви, може би трябва да се възползват от това. Футболистите на Черно море в лявата зона. Доста колеблив е мексиканския национал Рикардо Осорио с номер 3. Периш. Почти от центъра, топката е върната към Леман. Отново опитният страж на гостите играе с нея. Много добра игра на Периш, изпреварва персоналния си подач. Виждаме сега и националната вип трибуната на националния стадион. Красимир Балаков, заедно с гостите от Щутгарт. Доста внимателно да наблюдават този двубой, от който вече изминаха 35 минути. Черно море срещу Щутгарт. Равенство 0-0. Но по-чистите положения бяха пред вратата на гостуващия тим. Нямаха шанс варненци да застрашат сериозно Ян Слеман, но тези 2-3 атаки показаха, че не всичко е идеално в отбраната на Щутгарт. Още след пристигането си вчера, наставникът Арми Ефе заяви, че изключително много съжалява за отсъствието на турския национал Илдирай Баштюрк. Докато друг проблемен играч, бразилеца Какао, е на резервната скамейка, както и Даниел Любоя. Атака сега отляво на гостите. Центриране там Марио Гомес в опасна близост. Успяха сега за момент да се справят с тази атака Георги Илиев към Алекс. Много плътно е преследван Алекс. Александров сега се опита тук да стигне до тази топка. Тъч след този сблъсък. Отново Александров към Адриан Фернандес. Да видим какво ще направи сега аржентинеца с номер 9. Затворен бе Фернандес. И загуби топката. Доста припрян изглежда Адриан Фернандес. Струва ми се правилно решение тук на Антонио Артеро Галярдо. Отлична игра на Александър Александров. Алекс сега от тъчлинията успя да върне топката. Шимаки тук съмнително положение за засада. Да видим сега Гомес срещу него Домакинов. Внимание, опасност. Марио Гомес. Справи се Домакинов за сега поне. Двама футболисти центриране в тялото на Домакинов и ъглов удар. Аз лично съм точно на линията на засадата. Според мен Марио Гомес бе в положение на засада. Ако видим повторение на тази ситуация, тук проспа положението. Според мен втория асистент Луис Саес. Но в крайна сметка вече сме пред вратата на Черно море, където третия ъглов удар ще изпълнят футболистите на Щутгарт. Центриране там. Трябва да излезе Хмарук. Прави го. И
корнер отново, този път от другата страна. Имаше сблъсък там. Хмарук, естествено, във вратарското поле. Неприкосновен пълен господар, опита се там да бъде надигран от Сами Кедира. Да видим сега това центриране от дясно на вратата на Черно море. Скачат там футболисти, възможност за рикошет удар. Доста неточен. Струва ми се на капитана Томас Хицелшбергер в тази 39-та минута. Упражниха тук известен натиск след тези два корнера футболистите на Щутгарт, които обаче не се стигна до нищо опасно, освен тези разбърквания. Хмарук. Танко Дяков отново връжда към своя вратар. Юроков успя да спечели тази топка. Периш доста по-нисък там от Мартин Ланик. Дяков добра игра с гърди. Юроков добре се справиха тук. Георги Илиев сменя посоката сега към Танко Дяков. Затворен е там от Марио Гомес. Трябва да изпрати топката в предни позиции. Фернандес сега атакува Леман, който не се колебае и веднага изчиства към централната част. Рикардо. Георги Илиев пропусна. Добре се пребори след това. И се направи чест на футболистите на Черно море, че не се отказват и след загубено единоборство продължават да търсят начин да отнемат топката. На няколко пъти вече го направиха. Отново Хмарук. Фернандес да видим там. С Юрков си попречиха Алекс сега, но топката му бе изчистена там от Беларус. Домакинов. Доста хаотично последните няколко минути разиграване между двете наказателни полета. 5 минути до края на тази първа част. Черно море срещу Щутгарт 0-0. Едва ли в началото на сезона някой е очаквал, че мореците ще стигнат до тук. Имайки предвид ниския коефициент и доста класните отбори в този турнир. Периш сега, отляво. Ще тръгне ли сам? Има добър демараж. Ще видим, ще успее да го изпревари. Много бърз е Периш. Успя. Браво на Периш. Ще успее ли да центрира сега? Не, предпочете да запази топката в ъглов удар. За пореден път демонстрира своя рязък спринт. Живалдир Ферейра Периш. Има и много силен топовен изстрел. До момента все още не му се е удало случай да го изпробва. Надяваме се и това да се случи. Танко Дяков влиза в наказателното поле. Там е Александър Александров също. И Домакинов. Внимание, центриране за учено положение. Може би към Георги Илиев. Шут на Георги Илиев, но в купа от играчи. Около точката на дуспата. Георги Илиев сега отново наляво. Няма засада. Алекс. Какво ще измисли сега капитана Алекс? Нищо, но Георги Илиев добре се намеси. Продължава атаката на Черно море. Отлично центриране с гола! Ударение на гола за Черно море! Прекрасно изпълнение! Може би Домакинов е това, не виждам. Не, Танко Дяков! Танко Дяков е героя! Минутата е 42-а. Невероятно изпълнение! Целият стадион Васил Левски е на крака. Надявам се и вие пред телевизионните екрани. Виждаме, че приказката продължава. Танко Дяков матира Йенс Леман в тази 42-а минута. Неистова радост тук виждам в агитката на Черно море, а не само там и на ложите на националния стадион Васил Левски. Нека да видим още веднъж повторението на тази ситуация. Прекрасно изпълнение на Танко Дяков. Включи се защитникът и за пореден път доказа, че ето сега центрирането отляво прекрасно. Дяков оставен непокрит за секунда и изпревари там своя персонален пазач и никакъв шанс за Йенс Леман. Така, 42-а минута, Черно море 1, Щутгарт 0. Прекрасен завършек на това първо полувреме. Да видим сега дали ще успеят да довършат своя съперник, футболистите на Черно море, да се възползват от тази ситуация сега. Трябва малко да поуспокоим страстите, тъй като Александров попрекали с това влизане в краката на Людовик Манин. Ето, това е наистина. Борят се за всяка педя от терена и наистина усилията им бяха възнаградени на футболистите на Черно море. Щастлив е наставника Никола Спасов.
Отлично, отлично бих казал. Ще завърши това първо полувреме. Защо не и по по-добър начин. Да видим сега Рикардо обаче задържа топката към Танко Дяков, който доста отмени. Сега възможност за Фернандес. Доста разколебани са в отбрана футболистите на Щутгарт. Трябва да бъдат наказани за тези елементарни грешки, които правят. Сега е момента да решат всичко в своя полза. Футболистите на Черно море успяха все пак да я изнесат топката в по-предни позиции. Виждам, че без грам притеснение Армин Фей, наставникът на швабите, продължава да седи спокойно на резервната скамейка. Явно не е притеснен от това развитие на нещата. Марио Гомес сега. Александров. Грешка на Александров. Удар и топката преминава на сантиметри покрай вратата. А от Евгений Хмарук излезе. И тук наистина 100% шанс за отбора на Щутгарт. Късметът този път бе на страната на Черно море. Пропускът направи Ян Шимак. След не особено добре игра на защита на Черно море. Трябва да се внимава наистина. Много бързо можеше немският тим да се върне в играта, но този път за наша радост късметът бе на страната на Черно море. Центриране отново опасно. Топката ще излезе в аут, невероятно. Тук получавам съобщение от колегите, че отборът на Литекс остава с човек по-малко срещу Астън Вила след червен картон за Седрик Камбон. Неприятно наистина, но ловчани са бойци и се надявам също да последва примера на варненските си колеги. Сега борбата, ама Фернандес успя да овладее топката. Позабави се малко. Алекс ще поуспокои наистина. Очаквам все пак да видя колко минути продължение ще бъде дадени на това първо полувреме. Не видях четвъртия рефер Мигел Анхел Перес Ласа с табелката. Да видим Периш обаче на скорост отново. Прекрасно врязване там на Периш. Центриране. Милен Петков. Възможно шут на Милен Петков и право в ръцете на Леман. Жалко, жалко. Каква прекрасна възможност за Черно море да довърши именития си противник. Прекрасно центриране на Периш. Буквално сложи топката на волето на Милен Петков и без каквото и да е било продължение. Отборът на Черно море и този на Щутгарт се оттеглят на почивка при резултат 1-0 за моряците след попадението на Танко Дяков в тази 42 минута. Да видим сега дали ще чуем коментара на наставника на Черно море Никола Спасов или бърза той да се пребере, но няма как. Ще каже няколко думи. Изчакваме какво ще каже Никола Спасов. Би трябвало да е доволен след този развой. Съдии на днешната среща испанска бригада, начало с Хулиан Родригес Сантяго, с първи асистент Антонио Артеро Галярдо. Виждате на вашите екрани с втори асистент Луис Коте Саес, четвърти рефер Мигел Анхел Перес Ласа, делегат на УЕФА Алваро Албино от Португалия и съдийски наблюдател норвежецът Каре Инге Линдбьо. И двата отбора вече са на терена, готови за началото на втората част. Виждаме и сега и първата смяна. С номер 19 за отбора на Щутгарт се появява Роберто Хилберт на мястото на номер 3 Рикардо Осорио. Това е първата смяна с номер 19 Роберто Хилберт за Щутгарт на мястото на номер 3 Рикардо Осорио, който имаше доста нестабилни изяви през тази първа част. Точно пред мен минава Красимир Балаков, който с усмивка само ми отговори на въпроса дали ще сподели няколко думи. Явно не му е сега до коментар, но надявам се пък на вас ще ви е интересно през тези втори 45 минути. Тук ще прозвуча и първият съдийски сигнал на главния съдия